Чакай. Айде, готово. Тук няма пчела, защото има пчели около. Какво има там? Йоан не е на пчелите, не са пчели. Какво искаш да трябва да? Моля ли? Няма мутиш. Айде, айде, браво. Чакай да, гледай малко. Чакай сега. Чакай малко, да. Няма проблем. Видиш ли Грополов какво прави? Няма проблем, той ще се прави. Бомбони ли му даш, Магер? Това сладко не е ли гадно? Долу. Ай се награда. Седи долу. Долу. Седи долу. Браво, Номани. Айде. Върти се, айде. Върти свирката ви е това са върти той. Седи долу. Долу. Долу къде? Браво. Айде, браво, те е долу. Айде. Ма,